Къде са си името, бе? Ти купуваш. Хора, това е един бък, който се свалих от Lucky Patcher. Както виждате, много хора са на 100. Неймар ми на 100, Меси ми на 100, Кошара ми на 100, вратаря ми на 100. Влизат в матч, хора. Да, хора, много силно. Ако се така при вас, сигурно е по-слабо, но при мен е мега силно. Аз съм... Какво правите вие? Топа си забри мисълта, хора. Да знам. Трябва да пиеш гинго билоби. Пишете в коментарите дали като говорите нещо, например някой познат, например на приятел, и на майка ви, и на баща ви, и говорите на едно, спирате, например, звъни телефон на майка ви, говорите с друг приятел, и после пак говорите с майката и си забравите мисълта. Да, пишете дали ви се случва. Много често. Много често, като си клип, като някой ми звътне и ми чуват какво говоря хората с мамо. Сега играя този матч и гаса на видеото. Ще си имам на една друга игра. Ще видите, когато да, има много тайни. Ритъм не знам защо накъде е аута на другите. Аз съм някакъв шибен отбор. Защо винаги такъв напускат да играе? То така трябва. Не знам. Аз знам къде беше Барселона, но знаеш. От FIFA мод. И вече знам пак къде. И 1-0 за мене. Супер. И Меси стреля зад центъра и... За малко го вкара. Това е много по-добър от мене. Да, хора. Вие ми познате Меси. Вижте, къде много обичат хора да го софат. Вижте какъв невероятен гол. Вижте Давайте невероятно сигурно вкарал пред него. Неймар тича. Неймар стреля! И Неймар да се сопне нарочно, защото е лош. Техна топката. Вратар стреля май към фала, към тъчене. Тича. Опа, ти мани са тука. Не си знам героите. Меси се сопи. Първи гол за нас. От Меси. Първо ще кажа тогава ще снимам друга. Не знам какво правят. Ама защо го казваш? Си го ужбе. От Неймар! И Неймар пак вкарва един път Меси, един път Неймар. И с Меси се гушкат. Нещо там подскача с Тос. Тос. Добре, Неймар. Оба, Меси. Тича. Пробва да го стопва. Меси. Оля! Неймар, хора. Неймар. Вижте каква загуба за време. Вижте го. И... What the fuck? Не знам как стана, ще следят топката. Хора, сега сме ние. Това че бе Меси къде тръчи. Опа! Ооо! Добре. Топката от Неймар, хора. Топката от Неймар. И Неймар стреля! И гол за Неймар! 3-0. Май Неймар го хора. Май Неймар го за... И пък ти викаш! Аз не викам. Сега се отдалечихме от местата. Това се дахме тук нарочно. Сега тук ще си име, защото е лош. Добре, хора, тичаме. Меси. Гаден Меси. Майка го вкара.
Как? Хора да вика на клипа. И бия, 0-0. Майките с тебе, вика, стига викава. Не викам. По-скоро не бия, смени се в лета. Добре, хора, тук. Опа. Тук паскаме на Меси. Той човека ми оказа без мене. Нарочно ми стреля в ауто, защото нямаше на кой да подам. Сопка от Меси, не му дават фол. Малко това. Жутка тон за Неймар. Пром на стоп на без Няма вече ще не съжалявам. Хора, къде беше клипа. И хора, биеме от тука. Биеме. И не стана нищо. Дай малко повече газ. Рабона, ти вратар бие с Рабона, бат. Мен ме е страх, кога тръгва на паска. Хора, моя вратар е откачен. Хора, вратар по принцип откачен. Той тук не беше с Рабона. Моя вратар... Вижте го лекотата. Сигурно да извикам стара. Пак е у мен топката. Подавам. Неймар стреля. Подавам. Стига подава. Не съм толкова. Защо викаш, бе, човек? Няма смисъл. Ама защо викаш? Подавам. Пъта си влизат. Човек. А ти ще викаш. Неймар. Ти ще вкарва, али? Вкара. По-добре, казвай това. Но не подавам. Има малко, има един изход. Кола. Няма фол. В неговите коментари спишете, ако... То по принцип... Как? Подавам. Или... Добре, Неймар. И Неймар вкарва! Дай ми сос. Дай. Малко потренирам, с тази тренировка спираме и вече почваме с... Аз после ще снимам на Реал Рейсинг. И аз после ще хора на Реал Рейсинг 3. То много шумно на Реал Рейсинг 3. Вие знаете, че от първия клип как го видяхте, една седмица седно бех без уши. Аз не съм се абонирал за теб. Се абонирам. Абонирай се. Хора. Така. И шута Неймар! На Реал Рейсинг 3 също ми е така като на Dream League. И запомних името, бе. Бам, игричка. И да, биеме. Супер. Задавица от Неймар! А Де? Главичка от Меси и Меси вкарва. Чакайте още малко парички да вземем. Този код много лесен. Ама не е как. Играеш, пак печелиш. Не е като хаковете да си купуваш герой безплатно. И да, това беше за мен, от мен. Чао! Абонирайте се, ако ви харесва клипа и чао! Как да се абонират, бе, пата? Да сложат един лайк. Добре, хора, мисля, само още един гол мисля на същото този клип. Абонирайте се, нещо направете и чао! Абонирайте се, това е най-важно.